Здравейте, приятели! Значи сега върху това видео ще сложа първата част от програмата на служението ни в Германия. Там, докъдето се знае какво ще бъде. И втората част вече в района на Дуисбург, вече около Дуисбург, евентуално Белгия, евентуално Холандия ще сложа допълнително. Имахме възможност да правим богослужение в Хамбург, в една руска църква. И също така в българска църква, но за сега, вероятно, поради разстоянията, няма да може май да го направим. Може би ще оставим за другия път, а пък и в самата руската църква имало така украинци, които явно са от по-такива консервативни църкви и които не харесвали вдигане на ръце, пляскане с ръце и правили проблеми там на служители на пастори. Представете си, ако това нещо го правят за едно вдигане на ръце, какво ще бъде, като започне да излизат демони, нали? Що ще стане революция? Така че може би по-добре там да не правим на този етап и да се насочим в другата посока. Запознах се с много мил пастор от Хамбург, близо до Хамбург, български пастор, при който не си иска да направим служение, той даже предложи две служения да направим, но може би това няма да можем да го направим сега, може би ще го направим при следващото отиде в Германия, защото ние пак ще отидем в Германия, това няма да е последното. И полека-лека ще се опитваме повече и повече нови църкви да покриваме. Ето сега покриваме една близо до Лайпциг, нали, нова църква, някои руски църкви, нали, покриваме. Освен това, вероятно ще покриваме една-две църкви нови в Холандия. Така че лека по лека ще започнем и на нови места да служим в района на Европа. Просто трябва по-търпеливо и лека по лека ще послужваме. Сега, аз ви казах, че ще ги обявя, но да ви кажа, значи, ние пристигаме на... Всъщност ние в Англия ще направим на 23 октомври, понеделник, ще направим тогава онлайн служението. Не говорим за сега, защото за тогава. След това пристигаме в Хамбург на 24 октомври. На 25 октомври сряда ще имаме служба в Вилдесхаузен, което ще бъде служение за руските църкви, ще бъде на руски език, няма да е на български. Така че то не е за българи. На 26 четвъртък от 6 часа в Вилдесхаузен ще има общо служение, където могат да дойдат всякакви българи, които откъдето искат да дойде. Ще направим такова служение, защото ще е четвъртък, 26 октомври. Петък, 27, ще пътуваме за Бон. 28 и 29 от 9:30 сутринта до 6 часа вечерта горе-долу и двата дена. На втория ден може би малко по-малко, но бая време си това доста. Това ще бъде обучение на руски език. Има някакво училище, което и също така в неделята ще има и богослужение. Така че съботата и неделята на 28 и 29 октомври служението е на руски език, значи не е за, не е на български. 30 октомври, понеделник, се връщаме в Вилдесхаузен, там ще направим онлайн богослужението пак в понеделник. След това във вторник ще имаме нещо като изложба на някои картини на Мими, които са в Хановер, в казах ви, че има християнска книжа, не книжаница, сладкарница, кафетерия. Сестрата е много мила, много хубав човек. Хубаво е тези, които са в този район, да знаят, че има християнско кафе или християнска сладкарница. Може си водите и децата, и вие самите да ходите. Атмосферата е различна. Сега на тази изложба то се побират горе от 30 човека на изложбата. Няма да може ли да дойде народа, защото там няма как да влезе вътре. Но така да е, ще има изложба от 15 часа.
На другия ден, 1 ноември, сряда, пак в Хановер, в местната църква ще се съберат две църкви от Хановер, на пастири ще имаме богослужение. За съжаление, залата не е голяма, така че не мога да ви поканя да кажа идвайте, защото няма как да влезете вътре. Залата, смисъл за двете църкви ще е нормална, но не знам за повече хора как ще бъде. Затова по принцип не ви препоръчвам, които идвате отдалече, да идвате нататък, защото не останете разочаровани и да трябва да стоите отвънка. На 2 ноември, четвъртък, в Вилдесхаузен, ще говоря с пастора там да направим пак богослужение, защото не е прилично, при него сме пък да направим само една служба за него. Църква не е прилично, хубаво е да направим още едно богослужение, значи ще пишем така, за да може да да. Та, това е до тук. И след това, след това, 3 ноември, петък, пътуваме за Вайзенфелс, което е близо до... Чакайте да го запиша тук. Значи пиша Лайпциг. Лайпциг. Значи близо до Лайпциг е това нещо. В петъка. 3 ноември. Понеже разстоянието е повече от 4 часа. Пастор иска да отидем вечерта там да останеме. На другия ден събота ще имаме богослужение в Вайзенфелс, близо до Лайпциг. Лайпциг, аз пък го пиша с Лайпциг. Лайпциг на български трябва да бъде, нали? Лайпциг. Така, тръгваме. Е, сега идвам. Лайпциг. Така. И неделята също ще имаме богослужение на същото място. Пастор е взел голяма зала, каза, че за около 800 човека залата. Така че ще имаме в събота и в неделя, някъде по обяд, около 15 часа. 15 или каза, 15 или 30 или нещо такова каза. Аз ще пиша 15 часа. Нали? Макар че хората идват по-рано, да не се изсипе много народ там да се чуят какво да правят. Но толкова, 15 и 30 някъде ще бъде богослужението. И до тук програмата, по-нататък няма да говоря, най-вероятно вече Дуисбург, Белгия, Холандия и там Кобленц може да има нещо, ще видим. Добре, Божията благодат да бъде с вас в името на Исуса. Сега ще ви сложа отгоре в самата програма. До тук. Това не е цялата програма. До тук. Бог с вас. Ще трябва да тръгваме. В момента сме в Кипър, нали знаете? Днес ще имаме служба в... Ай, допълнително ще ви кажа, къде ще имаме служба. В Пафос. Днеска сме в Пафос, да. Днеска сме в Пафос. Добре, благословени бъдете. В момента сме в Лимасол, обаче ще отидем в Пафос. Утре вече имаме и в, мисля, че в Лимасол и в Пафос, в Лимасол и в Никозия, и в други ден излитаме. Още да бъдем с вас.